Господин Новаков, чухме, че водещия комисията, постоянната комисия по бюджет и финанси относно докладната записка за отчета за изпълнение на бюджета за 2020 призова за повече реализъм при изготвянето на бюджета за следващата година. Възможно ли е това? Ще вземете ли в предвид дебатите, коментарите, които чухме преди малко по време на заседанието? Ние винаги сме били реалисти и му благодаря на господин Джапаров, че призова наистина за реализъм. Ние знаем как да работим нереално. Идеята е да се работи реално с диалог с всички наши съграждани, така че да бъдем прагматици и с ясното съзнание, че колкото изкарваме, толкова трябва да харчим. Той това каза. Няма как да дадем ни големи разходни стандарти и в същото време да ни е ясно откъде ще дойдат парите. Защото голямата разходна част е свързана с разходи относно капиталови разходи, сиреч, ремонти на улици, тротуари, лампи и така нататък. Другата голяма разходна част, която отива, е за така наречената поддръжка на спортни клубове, на културни календари, на чисто други такива дейности. И аз трябва да знаем, че колкото изкарваме, толкова трябва да харчим. Иначе в противен случай, както и в едно семейство, частен съдебен изпълнител ще дойде, което с опита в най-новата му история има добър пример. Чухме обаче, че клуб Местен е поискал доста сериозна сума на фона на това, което коментира местната власт и възможностите, с които би разполагал следващия бюджет. Близо 170 хиляди е поискал клуб. То в момента този клуб е най-големият проблем. То с един месец ще стане по-страшно, защото като ближат коледните празници, човек му така едно преповдигнало коледно настроение, най-вероятно ще имаме заявление за около 1 милион. Само, че никой не идва, ние сме от 10 месеца по площадите, никой не идва да каже откъде да дадат парите. Хората се прави пък в крайна сметка да искат. Ние сме пък за това да изпълняваме каквото те пък решат хората, каквото ни предложи общинския съвет. Така не, че ние ще направим прагматичен бюджет, пък вече кой какво ще харчи, глас народен, глас Божи, каквото решат хората. Това е свързано кога ще бъде бюджета на община Сопот приет, както и на другите общини в България с републиканския бюджет. Чухме обаче вашата прогноза, че до март следващата година няма да има национален бюджет, така ли? Вижте, аз съм само един статистик и реалист. Ние на 14 ноември, доколкото разбрах днес с указ на президента, имаме едно срочно народно събрание. От последните 9 месеца, това, което виждаме нашите бащи и майки на правото, които изпращаме в парламента, аз не виждам как ще се състави правителство, което ще изготви бюджет. Все още виждате една актуализация за 2021. Аз не случайно казвам, че най-хубавото предстои Коледа. Твърде и вероятно бюджета за 2022 републиканския да бъде приет 2025. Вече човек на нищо не трябва да се очудва. Крайна сметка, такива са реалности. Такова сме ние като общество, това изпращаме там. Виждате, че водещо е кой танцува в розите, кой се вакцинира в някакво предприятие. В крайна сметка държавата има входни и изходни параметри, някой трябва да ходи да работи. За жалост обществото ги изпраща по красота и стигаме на тези неща. Това от последните 10-15 години, никой не е било до 15 години, нарядаш прогнозата за следващите 3 години, това, което е по закон за публичните финанси. Ние сега първо чакаме да бъде избран парламентът, теория и вакцинирани политици и така нататък. И какво ще измислят вече? Каквото стане в крайна сметка?